А 20 човек има иначе вътре, нали? Те си Не знам. тяхните хора, между другото. Само да кажа аз. Ама нещо тази серия много бъркана, бе. Черно, бяло, старо, ново. Те са първите две-три серии дават. Така със едно, какво е станало и преди, нали? Да. Нещо не ми хареса тази първата серия, скучно ми беше. А те сега в този сезон, къде се развиват действието? Още ли са в това градче там? Да. Защо е още локито? Не знам, бе, Остава 20 човека има вътре и сервера локи. Мами ги не ги слушай. лъжат. Аз влизам, бе. Аз влизам, батко. И аз влизам. Ай, connection failed ми даде. Ай, влизам. Думба. Батко, ти взели си нещата, бе? Взели си нещата, като думбах. Взима ги, нали? Взима и големия снайпер. О, вярно, че стрелата. Ще се прави народ. Прави се той на командо. Те само ме убиха и ме оставят. Ай, виж какво съобщение ми излезе на мен. You are the best on this server. Thank you. В началото ми показа 0 респект и 0 пари. Ей, паз да бъде да си смени името е Лукасо е. Еми, спали, какво прави? Значи кам ти... Май... Съкън ектва. Дай бърши. Жорка, много отихнаха около тебе, да не изпозаспаха. Той Жорката заспал. Той Жорката заспал. Батко, спиш ли? Тук нататък аз ще залагам бомбите. Не, аз ще залагам бомби. Добре, аз не имам бомби. И без това. Аз съм вече с гили костюм, да знаете. Има Марк 10, ама няма го взимам. Ако изчакай преди да се припадна да те видя къде се намираш. Вътре съм в едната двоетажна пълно с неща. А, ти качва ли си тук на тази количка с бунгалото? Не, още не съм. Ай, аз ще да. Тук при мен къде си? Аз искам да продам. Батко, ти вътре ли си, бе? Дай му парт. О, чай ти дам парт. Катапартейшн. Кой е с колелото? Не съм аз. Мале, как ще те гръмна право в задник. Право в задник се бех прицелил. Ай, мина, бе. Нямам много история, майна. Имам само аперс. Малеч, за първи път виждам такова нещо. Какво? 48 FPS. Значи, седно съм вътре в играта, разбираш ли? 42 FPS. Това не е реално. Всичко ми е 3D, човек. И това е, защото хотфикса си служи, между другото. Не е от това. Падна ми на 20. Нека да я пуцат. Това е Зафир от серията. Батко, парти ще вземеш? Някой иска ли rangefinder? Ей, не, обаче графиката е много хубава. И върви хубаво. Много хубаво всичко, браво този път. Много добре, бе.
До 10 минути ще настъпи екшена, да знаете. Сега идвам. Батко, бомби нещо купи там. Да, да. О, вземи някаква вода, бе, вода и нещо, защото нямам никаква вода. Имам едно емрик на вода, нямам никаква. Всичко е празно. Усети ли? По нас ли беше това? Некъде тук плекна. Тук изплякам. Те стрелят, те издръгват. Мисля, А, от силите не знам. от сейф зоната може да връчи куршум до тук. Не знам. Аз ще я до бензиностанцията, там винаги има нещо за пиене и за ядене. Моя по-кляка, Моя не кляка обаче. Мой преди не клякаш. Един път, като стреляли или като стрелят по него, как се чува по компютъра му. Нали? Тут не съм послушал. Виспиринч. Виспитринч. Вчера с капаняците как ме заклещиха в тази бензиностанция. Ме взривиха като куче. Оп, една кола! Кола! Няма да повярваш къде е. Откъде е? Зад двуетажната къща, там първата, където до сейф зоната, тръгна оттам току-що. И на къде отива? Ми не знам, тръгна към пътя и от сега не мога да видя от другата къща. От тази щупената къща. Или към сейф зоната, или към нас идва, не знам. Ама към нас е нема, така че... Все едно била Сейф зоната. там излезна оттам, сеща се. Най-вероятно към сейф зоната. Да, бучи някъде към жорката. Това е патко става това си. Да, че там... Към нас. А? Като гледам с това скоро стигна към нас, той кара нещо, да знаеш. Видях го и аз. Дай му заложим мина. Значи ще ви помогна тук повече транспортно средство живо да не минава. Ти тук край пътя и двете сгради ли ги провери? Аз имам... Кое тук до мен е вишката с това проверих. Имам две аперски и отивам в малката военна да ги заложа. Матко, чакай да една вода да взема. Взели вода? Чай да заложа бомби. Ще ходиш ли? Някъде, като съм си изхвърлил пушката от тази багнала и ми ги няма оптиките и няма и това. И... Ако идеш тук на тази вишката, има една кахила оптика. Сега ще взема. Нямам и оптиката и заглушителя. Да, случва се понякога. На вишката имаш една, стига да още там. Кой е робил в малката военната, всичко отворено? Сама. И аз не съм. А, не бе. Това прозорец е отворен, бе. Заглушител, ако намериш за 65 цента. За какво? 6,5. Еми то 6,5 и на мен ми трябва да ти кажа заглушител, така че... Аз имам един. Дай го на жорката, аз сега ще Обаче видя. ме на моите пушки. Те, Няма ни. Батко, ти не си ли си за фирма? Не, аз съм съвсем хип. Какъв MX SV? Или малко? Сигурно. аз съм съвсем хиксем. Аз съм с MX SV с по 100 патрона къде. Аз съм. Еми то и аз имам 100 патрона. Фърли една вода, цили копле. Ай, фърли една вода, бе. Ай, thank you very much. Go away. Ай, голям да пораснеш, водопойка. Водоноска ли е? Да, водоноска. Водопойка. Само понеже нямам слушалки, ако чуете това, Да, аз съм на штрик.
надяваме да мине пак и трите. Това ще има най-голямата грешка на този филм. Але, не знам. Защото това е една трудка. Как така? Защото не си направил как трябва А ти като фикс. унищожи този файл цялата папка, дай ли ти да ги реплейснеш? Тук има линкс. Батко. Оле, това ми изкара ангелите. Фак. Една птица ми дава трудно. Мале как са заклещи. Баш преминат. Експлозив, чарч, експлозив, чарч. Да реплейснеш папката като ги служи. Не, ще обърках аз. Да, значи ще объркаш. Объркал си, щом като... Папка, която е кльомба, еди какво си, трябва да я копираш и да сложиш в Steam Apps там в това. И то ти дава да реплейснеш папката, че вече има такава. Да. Някой залага нещо. Аз залагам мини. Този сигнал ме плаши, като не го слагам аз. Знаеш, така че казвай. Така. Какво е това? 2 минути, какво? Low glitcher. Някакъв е такова. Хакер, бе. Това е хакер ли, бе? Да. Бе, даде местото, че не е мърнал повече от 2 минути, бе. Пише low glitcher. Демек, че минавал през стените. И са го засекли, така ли? Как такъв? Аз искам танк на армата, бе. Маля, отдея на контрата, най-великата игра на проекта. Първия рунд свърши 12 на 3. Как ще свърши 12 на 3 първия? Е така, то. Така да е, да. Разбрах какво искаш да кажеш. Играта свърши 16 на 14 за нас. Казвам ти такива обратни направи. Това е от голямата. От към голямата, ма не съм сигурен дали е баш от някъде по-насам. Хайде бе. Трябва да стане нещо веселба. Ако не, ще ни се намерим. Това са уния сигурно, двамата къде бяха. Някои желаещи няма ли да идват в малката военна? Тъмън 4 броя са им. Сега ще се почна да се изсипват на това всичките. Сега като убием тия двамата, те ще се върнат. Даже за примамка оставих един линк в едното от бунгалата. Да, не мисля, че ще стои много време. Те стоят сама. Няма нещо друго ще дойде. Айде, какво става с тия кути, бе? Лукас, твоя гили костюмка няма, брат. Ходиш по тия боксерки смешни. Скапаното гили. Аз за какво ли па го служих? Аз па съм с гили каска. Абе, вчера като играх на Дейзито,
вече като тършуваш за неща и да кажем намираш дрехи. И в джобовете на дрехите има, можеш патрони да си намериш, ядене, пиене. Шоколад. Чоклет. Той път 10%. Като беше в сейф зоната, имаше ли коли нещо хора това? Хора имат доста. Значи все някой ще тръгне, или те мисии. Те чакат мисиите. Бе. Те имат две мисии, ама за другата посока. Ще го свалям. Не можеш. Ще ми кажеш, свали го. Да. Отиде да мре в сейф зоната. Да, виж как пада в сейф зоната. Гледаш? Оу! Аз съм с заглушител, но вие не сте. Не сме. Айде. Обажда се от другата страна. Отивам си търся други дрехи, ти ще са бъгнати. Иди в малката военна обиколи по новата. Ага. Там ще си намеря нови дрежки. Чакайте видим, мале. Бедър, как е бедър? Вада ли бедър? Вадиш без бедър. Айде хора, посна мисия тук към този край. Трябва да почне да минава се. Beer and Tex. Махнало ги е, сега би трябвало да спалне нещо. Значи не може да има 70 човека и не е минал никой от тук, нали сещаш? Добре, искаш да кажеш, че... Другото ще ви кажа какво трябва да почнем да... Трябва да идем от друга страна в другата военна, в една по-голямата. Там да въртим, може би там има хора. А може и да няма. Ама тя па е по... Тя е доста по-близко към сейф зоната. Не знам дали ще мога да гърна там. Айде, моля да си мини. Не види как гърмите. Като никой не отиде в там малката военна. Какви са такива хора, не мога ги разбера. Батко, виждаш как след нови апдейт вече сградите не светят бяло. Има разлика. Какво малко е, тя е огромна разликата в картината. Да, има разлика. Всичко от цветовете са по-наситими, всичко е по-ясно, по-изчистено. Има много голяма разлика в водата, в морето и в светлините, вечерно време по светлините, къде се осветяването на играта. Какво става, бе, хора? Ако... Там искам... Аз ще ходя в голямата. Ще ида в тело, ще ги дъкам през терасата. Сега ще се кача първо тук на тази къща да погледна за какво става въпрос. Оле, яко са пуцат.
О, патроните падат някъде тук, бе. Те не са в телосове, там да няма нещо мисия, бе. Едва ли. По-скоро тук пред малката военна нещо се трепат. Че само да видя къде да застана. Някакви патрони тук около мен падат в близост. Тук са нека е падна патрон. Може би оттам така се вижда, че вършат на всеки. Така. Аз цяло джама не мога да премеря Strange Finder. Щупи го, дай. Ще ме чуят. Ще издебнеш в момента, когато стрелят и тогава. Че вътре в голямата се стрелят. Надявам се някой се качи на тия двете коли, къде ги виждам. Добре. Фърлих си скъпаното гиле. Това нещо огутнало горе във въздуха и викам какво се движи. Жорка, нещо няма, бе. Ялова работа. Никой няма. Това е направо да съберем всичките, никой да няма път. Абсолютно скука. Как е на това? Вътре се стрелят, ама аз не мога да видя. Така ли ще оставим бомбите?
Къде отивате? И, Усещате ли смъртта ни? направо. Ги труповете къде са, човек? 4 трупа. Точно на пътя пред с голямата военна беха. На предния вход на самия път. При бензиностанцията ли? Не бе, точно на входа на военната база, бе, човек. Сири се? Не мога да се сетиш. Не, ти къде ги виждаш, като не сме... Дали видяхме оттам? То се видя. Батко, всички разбраха, че сме тук вече. Сега какво ще ни вкарваш направо вътре ли? Кажи, бе. Не. Къде отиваш? Има някакъв план. Какъв план, бе? Сега ще ни трябват като кучите. Направо ще ни вкара вътре, гледай го се. Гледай се. Какво прави ли, човек? Адския план. Долу, всички, долу. Слот и Тима дойдеха. Трябваше един да седи в телос на къщата там. Аз отивам оттам. Не хоп, дайте, влизаме всички. Давай. Ще ни стрепат. Тръгай, бе, човек. Тия с позиции вече вътре. Ти какво си мислиш? Толкова се трябва да дойде вътре. Ние ще влизаме направо. Сега ще ти дам аз една. Лукас дръсна към града, ще влиза той. Иде към града и бяга, човек. Не, защото сега там, на къде са нащупените сгради, ще ревнете, че са ви отрепали. Тук има един паркиран джип. Слагам му експлозив чардж. Всички трупове, батко, беха на предния вход. Пригответе се за заря. Давай, тук може да привлечеш вниманието. Така. Не може да се пробваме ние да минеме. Тук пусна това М302 искам. Къде, бе? Вътре във военната база, в някои от топките или в изстрелите бех или от топка, или от бунгало. В смисъл Да. заглушка. От топките е това между нас, някъде има една топка. Да. Някъде от топките, мисля, че е в една първата топка, където е до първия участък.
Едно бамби идва от предния вход, То, да знаете. той е за батко, може би, защото аз съм тук отзад. Big DS. Това го трепят това. Това не са Big DS, тук тия двамата, бе, човек. Те са ми. Ето го, на първи сектор, на първи сектор. Той. Военен между другото беше. Ето го там. Влиза в сектора, там някъде отпред. Да, там е. Стани за това, бе. Май, Трепа го. Big DS, какво ти казах? Че са те. Трепа го. И другия тук някъде, да знаеш. Това между другото беше той от топката, мисля, че. Не, там на платажната отпред беше. Ама той призна от тук мина, сеща се. Where is the start? Оглеждам всички изчупени сгради горе. Никой няма на пътя. Никой. От към бунгалата има доста трупове. След като трябваше да дойдеш на това платажната Аз мога, ама защото тук гледам всичките задни ходове. Ако искаш да дойда. Айде да ти пази страхта, аз съм, нали? Не, нима страх изобщо. Виж как ти казах, той че идва да го трепиш. Сега ще му отрепат мен докато пътувам. Ще мине от тук. Мини отзад, зад мен. Отпред пред бунгалата има две бамбита отрепани и един оборудван. Като там се кляка, че така да се вижда главата. Клякам, не. Съм кликнал. Да, ама се виждаш, това е. Какво да направя? Легни и гледай само с отретото такова. Сега ще думна някой от кулите. Камион има вътре. Да. Супер, батко. Мина ли имаш? Оле, ти си на малко късно. Ама ти имаш нещо. Имам един биспирин. Не се кръв съм след виспирин. Интересно, кой ще ги е изтрепал тия всичките там. Ето Big DS, как кой? Ето, нали казвате, че са двама. Те са двама от Big DS. Има кола, между другото. Нали това казах, в първи сектор има камион, не кола. Камион е. Черен. Черен.
надяваме, че пуснем виспирин тук, защото съм много зле. Как може ние като дойдем веднага умира екшън? Аз съм место петил напред. Внимавай, че он е другия мой да тук. Много вероятно да има и мини по бунгалата. Оп, едно бомби от гради. Лукас отляво на теб беше долу, тръгна към сградата от заден процент. Вече е Виктор, дайте долу, мачи. Къде викаш? Как го видят това бомби, бе? И Отиват към задните входове ли? да, и към трети ход седно. Ще го наблюдавам и ако влезне ще ви кажа. Не знам на къде е отишъл, но го няма. Оп, влезнава. От трети вход ли? С оръжие и с... да, в дългата бяла сграда вдясно от Аз входа. гледам сградата. Влезна... Оп, зад нея, зад сградата е. Добре. Няма шанс. Той ще влезе най-вероятно да го провери. Единствено няма дрехи, иначе друго всичко има. Раница, жилетка, оръжие. Лукас, гледай тогава към първи сектор, ти да не изпусне нещо от там, сега да ми идват отзад. Да, гледай само предния ход. Ето го. Видя го. Удари го. Трепи го, той не може да ходи, човек. Трепал го. Видя ли той го удари го в крака и не може да ходи? Ей, добре, че го видях това. Ще не го отгръба. Това Андерс е това, което отдела на Big DS го трепи. Ами, спирин ми трябва... Ще взема да следна Ами- по глава. Ами да ти кажа, аз имам 2 виспирина. Няма да чуя. Седи там, батко. Добре. Какво да направя? Без това съм на малко кръв. Не, тук да проверя. Единствено гледай мини, иначе друго няма. Това сега няма да има нито Ти по-хубаво в топките отиди където са червените сгради, там си намериш за лекуване. Мислиш? Мгм.
сори. Ей, не им заглуши то направо ще бъде. Дали ще се върне някой или да се мащаме вече? Те са тук отпред, да знаеш. Ама чакай, 100%. Сигурно ще има, защото има трупове много там, около бунгалата. То, нали ти казвам, че отвънка на пътя имаше 3 трупа. Може би да трябва да се изнасим. Не трябва. Трябва. Ако искате да ходим към Може би трябва да идем падат малко там към малката върни, към бомбите да повисне и после пак ще дойде. Или? Няма и това. Ай, Лукас, какво ще кажеш? добре, добре. Гледай предното. Останаваме. Абе, тази кръв, що не ми се дига от това? Чай взема то някъде го трепа едно ембре. Може да има и такова нещо. Имаш ли? Имаш ли? Водичка. Няма нищо. Дай към колата. Да видиш дали някой ще ме стрелят някъде. Няма това. Лукас, ти просто трябваше да стоиш там, човек не ще да те заберем. Аз искам да го гледам от високо. Вътре военната база. Давайте, продължавайте. Сега представя си някой да не е сложил бомба в колата. Как сме го правили ние този момент? Помниш ли ние с Хънтера, човек? Да. Къде ги сложих и ги изчаках да се качат. Няма нищо. Какво правиш, бе? Бърка. Отясно така. Лука, дай да иде отзад. Къде бе? Километър Лукас. Аз съм вече в малката военна, той излиза. Къде бе, човек? А, ти отиш. От заде. Влиза в дърветата ми.
Малко щеха ми стрепат. О, знам ли, Оле, знам ли, че скача колата, бе? Ще ми изтрепиш, човек. Знам ли, камъни! Батко, без това не съм много къв. Стресираш много, човек. Петя, що хълцаш? Ето тук вече... ограда! Ама защо скачваш на хълма отгоре? Гледай къде скачи чак. Дясно бензиностанцията, Владко. Знам. Лукас, тук има ли движение? Да, то даже не е лукнало отуде. Ай, как му е да нема коли, ти лут ли си, бе? Как може отуде нито един човек да не иде в малката бойна? Не знам, човек, това е супер странно. Просто като видя, че GGT влизат и всеки се прибира по къщите. Да. О, Веспиринче, мамен. Моли в цялата война да не е Веспирин и да намеря Веспирин. Нещо за ядене? Браво. Значи за пореден път съм се убедил, че смол гранатите са много полезни. А всеки ги пренебрегва. За какво сте? За бягство или да си вземеш нещата. Добре, за един час направихме едно убийство. Две направиха. Къде две, бе? Двама човека отрепат в война. Във войната двама, да. Двама беха. Един е хедшот го удари. Тук му се изправи да стреля по някой Айде, обясни ми. 69 човека. 3 мисии. И... Ако искате да идем в София и екшен. Не, аз това готвя. Сори, май рамо в София не стъпвам аз. Мен много фейвори. Не, за друго ми казвам, че като тръгнеш да обикаляш, няма да намериш няма оръжие. Я дойдат уния модовете и да почнат да ми се спамват с пълно снаряжение. Чувство, че тия да влизат в този сервер, само се правят Мохамед, братче. Кола! Не, това на Батко перката. Мойката кола вика ми идва. Твой в малката никой не е идвал, така ли? Не, им те ще гръмнат мините. На къде? Какво ще правим, бе? Това е пълно. Само си пишете този тъп скоро. Чакай. Не, аз тук да я обикалям, но... Да пише джипа с кубите по един. Един да го беше запалил, да беше лично вместо обикалянето.
някакъв майтап ли? Виждате ли, че долу в ляво в луто никой не умира? Те дори не се трепат. Какви са станали в този сервер някакви скапани приятели всичките човек? Ще бъркат по дупките. Линксове тук колко щеш. Опс, малиет. Журка. Журка. Не да я потичваш с тия топчета тук, че... Какво означава? Само не дай да ходиш, ако не си разбрал в малката военна. Лукас, какво означава това и мало, къде го пишат често? LMAO. Това Ел ли е? Да. Ама, и какво значи това? Laughing my ass off. Демек, че много се смеят. Това ли означава, бе? Да. Аз мисля, че мало, аз мисля, че е и. А той е главно Л. Лафинг, мале, това много тъпо е. Отивам към хамбарите да видя какво става там. Пожела, лека нощ. Що? Какво що го? Бе, какво става, бе? Адската весела тук. Ако не да палим да какво ще търсим белети. Изтрепат с това. Отглед, какво става тук, няма живо пиле, не е пак препърчено. Отидохме в голямата война и то ще приключи. Господин Скирков, Да, Пиргис. нали белята вечер? Баш Пиргис ли? Това, че как идем там и... Какво е това там старт, където пише, а долу пише end? Нали сега ще има някакво състезание? С какво са? Те затова ли няма никой? Най-вероятно. С какво са се засколили? Май с коли, да. Айде со видите, бе. Ай, старт end и тук по средата да имат Half-Life. Пит стоп. Искаш ли, бе, човек? Те верно, те ще се гонят с коли по магистралата, значи. Така ли да го разбирам? Айде през чем пътя, бе, хора. Къде е това? Къде? Виж къде пише пак отгоре старт и долу къде пише end. И този път целият, това е по главната магистрала върви този целият път. Или той откъдето иска минава, сигурно, не знам. Трябва да стигне първи до края. Рейс изто Селекано Айрфилд, горе на Селекано. Жорка, отивам до базата, до сейф зоната. Искаш ли заглушител да ти Да, купя? да. А старта къде е пътят? А? А къде е старта? Горе, виж там отгоре бе, човек, най-отгоре в тясно. Той далече е. И да, те ще минат почти цялата карта по дълбота, дължината. И ще тръгнат и кой първи стигне до долу. Сещаш се, то затова няма никой. Освен да им ще запишем месеца. Но аз предпочитам да ги прецакаме. А ние... Ако Ами искаме, хора, може да им да ги пали. чакаме на Ай, паро. нека няма, палим и отиваме някъде по главния път или някъде там ще ги чакаме. Тук никой няма да дойде. На паро. Виж къде е това. В Парус е... Ама знаете ли откъде ще минават те? Кой откъдето иска. Паро. Ай, на паро. Аз според мене ще тръгнем някъде нататък и... На паро. Мисля, че не е през Парус. Ай, отиваме в Парус. Тръгайте, айде докато... Кога е старта? Яо пише кога е старта на състезанието. Дали ще успеем. Бомби имаме ли? Аз имам две, Лукас, купи още две. Аз имам смолует и експлозив чардж. Добре. Идвам. Оу! Седи мирен.
Тръгвай. По принцип, ние сме в обратна посока, но да заберем указ. И къде в Парус ще ги таковаме? Точно къде мина главният път на завоя. Там в самия град ли вече? Ми да, Мисля, ще минат през Парус. много ясно. Да, звучи. Някой пита ли кога ще е старта? Не, нали? Аз ще питам. Вода, храна, това нещо ми трябва. Тъпа, всеки пише тъпа. Какво е това тъпа? Телепорт. Какво телепорт? Искам да се телепортирам. Дали ги телепортират? Дали заглушите? Пак по-живо. Не съм още. Хубава връзка, чувате ли го? Сега те чуваме, да. Сега се оправих. Ай, защо не мога да взема заглушител за този скапан автомат, бе? Чакайте, ще го сменя. Аз не мога да сложа заглушител на този автомат. Ето, сетиха му цената. Усетих, че нещо става. Колко часа? Спрей. Айде обясни ми, що му изритах сега. И сега не мога да влезнеш, така ли? Exile ми иска чекинг. Мизо, откъде по накъде? Сега Не ли знам, сега сега го видях. То даже като още ми го... Там, където ми показва сървър отдолу ми беше с червено Exile. Защо му е свърлил. Ето, почнах. Good luck, ladies. May the best racer win. Ай, тръгайте без мен, тръгвайте хора. Тръгвайте, па ще видиш купаш от това с някакво моторче. Че той пажор като го няма. Айде бе. Пш. Ай го, connected. О, влизам. Тръгвайте обаче, ако искате, ако не ме чакайте, ще ги изпуснете. Чакай да видя аз на картата. Тръгнахте ли? Къде искате да ходим? О,
Вие още... Не, дай по да ходим, то няма смисъл вече. Нека е Панагия, викам. Батко 10 пъти каза в това, в Парус. Не. Парус е високо. Ще ги изпуснем там. По-хубаво долу нека е към края. Панагия и точно ще ви кажа къде ще минем. О, да. Ето тук. Гледайте се. Добре, айде, къде си? Вижте къде съм написал. Със сигурност няма да стане нищо. Те оттам вече са изтрепали лукс. Няма. А те с какво са гоното? С картинг или с коли или с какво? С коли сигурно. Къде сте? Ще се зоната да чакам. Аз съм тук вътре до колата. Дайте парти. Това е до колата. Ето давам ти парти. Аз като ти. Айде бе, Петю. Това вие ли сте? Да. Не изкача чужда кола да му вишат. На къде Айде. карам? Да бе. Излизаш и на дясно тръгаш. И какво се маркирал сега ти Лукас? Долу, тук, където пише. Панагия. Ти Лукас, къде чак там вече? Точно там ще е, те трябва да минат там, за да стигнат до края. Къде е там? Нищо там. Ти трябваше да тръгнеш отзад тогава през колите, батко, не от тук. Ти си грешна посока караш в момента. Добре, Дай направи мини през хода на голямата плътня и надолу. Колко? Къде са колко? между другото, дък тейп има ли? Аз имам, да. Оставям го в това даже. Тясно ходиш. Ако не изтрепат сега ще е много добре. Тук внимай, че има картинг по средата на пътя. А това картинги са били, аз си мисля за трубови да е. Това много долу да знаете. Да, ще ти кажа къде да седиш. 35 FPS с кола ти лут ли си, това е уникално просто. Браво, тия са полистри много добре. Батко, Имайте на преди, че от тук влизаме директно в Пиргус. ще свима да бъде. Знам ли само, че сега след тази сграда ще свием? Тук в ляво по черния път. Сви и сега веднага трябва да имаш надясно тук. Сега само на... Яко са лепат от военната.
Батко, давай и сега тук, ако можеш на... По принцип сме направо, е там, виж, среща главния път, е там трябва да идем. Направо, а така. Внимавай само тук. Не, още толкова път. Съм малко скептичен към това место, където отивам. Мисля, че няма да има резултат. Ще го виж колко готино е. Е толкова клетката. Ама не в самия град, Панагия някъде на главния път, нали? Да. Оу, Жорка не заспа на компютъра, бе. 100%. Не, просто ми... Много силно беше заради двое. Другото майче пихме дума. Не сме, да. Не сме. Още трудно да видите. Вот покрай да, без. Не, почти сте някой. Ето ги пред нас са. Коли. Пред нас. Сапри, оу, не тука, в храстите ви човек, не тука. Оле. Але, батко. Ай тука зад къщите спири. Гледай да отиде. Много масен образ, батко. Него, какво? Не, сега ти паниката то. Ай спири, бе, човек. Това е, батко, така паника, че е... Изпуснахме, какво ви казах. Какво е желязна, бе? Нема ги. Това от това ли беха? От състезанието ли са? това? Със сигурност. Е, как толкова бързо дошли до тук? Те му са тръгнали преди това, да ги знам кога са тръгнали. Не, значи нищо. Спуснахме ги. Това труп ли? С сини дрехи. Да. Какви сте сини дрехи? Те майче им ги дават за състезанието. Да, с каски се чаква човек. Дък тейпа ще му взема и кафето. Не мога. И с рейси хелметове, така каска. Ги изчезнаха му нещата. И в колата има Емре и кафенци. И 6 дък тейпа. И правите му колата и да я вземе. Оттам се вижда целият път, човек. Тук е на този завой Шанша, много хубаво между другото. Където сме сега, да. Виж, там се вижда целият път, ако идва някой. Изпуснали сме ги, нали? Фак. Те са състезателните коли. Лукас не дай прави нищо, че правим колата в момента. Готова атакова. Джипарата къде е? Сега какво? Между другото, това място е много хубаво тук. Само да кажа аз. Да, между другото, това място тук не е лошо изобщо. Почна да завоят точно като сложим бомбите на самия завой
и оттам се вижда целият път отдолу, ако идва някой. Въпросът е колко често минават от тук хора. Кой да дойде тук? Чакай да видим. Как, нали? Това е от главния пътовий човек. Ама то няма какво да правят сега. От съседанието, къде ще минат между другото? Те най-вероятно са минали Нали, вече. чакаме, батко. Той, че беха минали вече. Те може да са първите тия. Може да не са. Баги първите къде са се изтрепали. Ей, ако трябва да бехме, ще по-рано са ги бехме видяли това нещо. Ако ги бехме видяли. Видяли батко това паника, му викам го спри, той направо гледа. Виж какво прави? Първо тръгна спира на пътя, после изчепи всички огради, само и само. Дай спри, всеки път после викаш, какво не спря веднага като се. Чакай, охо! Чакай ни, бе! Като ти кажа да спри, не ти казвам да спреш Ма, на средата на ще пътя. ние тази състезателната, що ни я вземем? Аз съм я взел, пребрал съм я, не видиш ли? Аз си мисля, че трябва да вървим напред. Да. Аз не мисля, ама. Хетчбек спорт. Тя е много бърза, тази, да знаеш. Оле. 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 220 до тук. Сега ще карам 150, че се отрепя. Кажете къде отиваме сега. Аз е за този завой. Тук точно ви говорих, тук за този завой. Да, да ги видим колко народ са там. Да отидем, ще да ни стрепат. Те са само с шлемови и с каски. Къде са кръгни? Той вече го няма финал, между другото, не беше финал. Скоро се приключил. Вие са били последните. А то там има травел, така че... Вече няма много сми да ходим там вече. Тук няма ли да има някаква мисийка нещо? Не сме на там, Лукас изобщо не гледа пъти човек. Не. Е там къде пуши. Е там си. Аз не знам какво ще правим изобщо там. Дясно. Дръж дясно. Стрепат се. Ако се бехме стили по-рано, ще стане много интересно. Къде са кулите, къде са изтаковали? Стрелят се. Защо бягаш, бе? Защото ме стрелят. Тук не си ли в сейф зона? В сейф зона вече ми чупи колата. Хубаво, дай някъде на по-далеч. О, menstruation. Така.
Спирай е тук некъде. Кръшкай тук и спирай, бе. Сега ще ги изтрепем, бе. То не може да ходи вече. То къде го трепа администратор и не мога да го трепа. По мен! Скри се. Идваме. Ти ли стреляхте по мен? Кой? Не сме ние как. Оп, едно бамби. Стрепи всичко. Нема бамбита, нема бамбита. Една камара. Трябва да си взема въздух обаче. Още има ли? И тръгнаха нещо с колите Имаше един нагоре. с бял костюм с пушка. Стрелях по него много пъти, не мога да го трепа човек. Един закъснял дойде. С колата мина. Бамби. Ги стрепах. Няма вече никой. Ето ги, бе. Его бамби. Его джипа. Зад те полука си има бамби. Его, човек, въоръжен. С колело, не е въоръжен. Ето. Yo, what the fuck, bitch? What the fuck, бич ми вика. Ето, Гледай, какво пише долу, гледай. оп, един 100 точки го трепах. Ние ги разпапурихме, аз съм по 5 бе, човек. Още един къде е джипа? Открадна джипа един. Той открадна джипа, човек. Синия джип, ако може някой да го свали. Да знаете, че след малко ще ни разпапурат тук. Ай, дай сама ще ме. Ай, тя сама ще ми идва Давайте. Айде. към джипа бързо. Го. Взимайте коли, кой каквото може да се махаме. Тая кола потрошена ли е тук? Отстравили. Тя щупена тая кола. Иди към мен, бе. Няма Ето скоро. го, ето го човека. Айде, Трепи брат, го, бе, де. ще ме трепи. Чакай, че ще ме бие с брат, бе. Как се ви избрадвате? Е, тук до колата. Трепете го, двама сте. Отрепа го. Ай, качвайте се. Да, бе. Айде. Това са все модове, да знаете. Не знам, аз по време ми списа по 5 човек. Некъде кръшкаш наляво жорка и цепиш много далече от цивилизацията. Чакай, ще му отрепиш. Бягай наляво, цепиш извън цивилизацията. Давай. Изтрепахме ги на финала. Давай, бе, как може са право в оградата, бе? Тук има коли, бе. Има много коли там. Давай, бе, няма коли, бе, къде видя коли, бе? А, не. Давай, Спокойно, бе. Моля, движи с 230 км. Тук ще ви изчакам, тук ще ви изчакам. Това е пъщичка. На къде е лука? Да, бе, ти го казвам, опъчи от човек. еми не знам аз да ви кажа честно на къде. Ми отвори си картата и гледай. Ти го джип. В багажника трябва да има... Да, бе, към морето.
Вие гледай на къде сте тръгнали, вие луди ли сте? Бе? Кола! До мен има кола. Ти си на 3 км от нас, бе. Казах ти, дайте избягаме от тази зона и после ще се прегрупираме къде ще ходим. До мен не мина кола и някъде спря или не знам къде отиде. Ти имаш ли кола поправена? Аз ли? Да. Имам много и аз. Еми, айде идвай да. За какво да идвам? Вие виж къде се намирате вие, аз какво да правя там? Еми, от тук се прегрупираме да видим къде ще ходим. Сега там ще отрепат. Няма кой да му трепи, кажете ми, ние без това ще идваме на тука, няма кой в морето. Вие трябва да дойдете към мен, не аз към вас. Ай, ух си. Мога да се прегрупираме. И ми този не се това. Чакай да видим на къде ще идем. Значи, обръщаш и на противоположна посока. Внимай с тия камъни, че повече нямаме дъктейп. Има Все. от тебе. Да, давай към Петю, е така давай. Много ясно, че към мен аз съм на Леко давай са по този път надясно. Така, по него карай. Вие от планиката сте забили надолу, врачи. Аз И съм сега наляво. Мале, ти ако ебеме фанали по пътя, знаете ли какво ще стане? Щехме да ги развалим цялото състезание. Доволно да ви кажа. Но изтрепахме поне 10 човека, изтрепахме общо или повече сигурно. Лукас взе картата. Давай от тук само. Давай. Тук са внимателно, където видиш надясно, сега ще завиеш. Следващата надясно е тук. И сега тук наляво, по главния път. И само караш по него. Защо не казаха нищо, за да ги изтрепят? Какво ще кажа? Какво ще кажа? Те почнаха да стрелят по нас. Оно с бялото беше администратор сигурно, с М320. Не, аз с бялото, нали, отрепахме един, не администратор. Мод беше. С го ударих поне 6-7 пъти в него и той се обърна почна да стреля по мене. Давай, карай само по този път. Печо, къде е ли? Зад нас е, Петю. Току-що мина покрай мене. Аз тук кола, ама не видях ти. Ти представя си, че Дай тук направо. Така. Сега тук следващата надясно. Там отсреща, къде е пътя. Тук ли бе? Да. Сега от тук наляво по главния път.
Тия като са състезателни коли, дали няма са скъпи, а? Да. И супер скъпи. И ние чакаме някой да трепим там, Мгм. те всички тук са настезанието. Сега, значи, не следващата, а веднага след те тоя на втория надясно. Браво. Добре, поне е здрава колата. Камион има цистерна, цистерна. Аз ще я взема, аз ще я взема. Спри. Човек, с колело. Не е истина това. Яко. Ти представя си, бе, човек. Той идва сигурно, видя и той ти след това. Готови ли сте? Да. Ай, тук е по този път трябва да мине. Сега някой да служи умини, ще удари джекпот. Ние бахти конвоя къде направих. Какво доволно, требахме хора и по някой хлеб ще изкараме. Чакайте да видя къде трябва да ходим, бе. Е тук. Обаче нещо, тази цистерна не ще я върви много. С шифта едва Объркваме 85. пътя, бе, хора, само ще ви кажа, объркваме пътя, Що? вероятно от тук, как що? Тук сме зад сейф зоната, отзад. Еми, Къде сме? добре. Отидете нататък и вие. Съгласен съм. Разтурихме конвоя. Жорка не ми скачи така пред мен, бе. По 240 човек. Камион има тук. Дали да не взема камиона или? Какъв камион е? С такова стримарке. Ама той е щупен май. Той на някой, той е бодисен. Ага. О, за малко. Тук сега най-опасната зона. И лак.
2 хилки. Не е малко за такава кола. Аз от цистерната взимах 4. Аз имам много. Да. Ти ли си това? Къде отиваме? А? Какво е? Като президенти да сме отзад двамата. Ти марихуана ли си отглеждаш на главата? Да. Това ми е гили каската. Като с слама се едно, че. Мини. На здраве. Се решават всичките Shadow of Faction. Трябва да се гони от хълма някъде. Не виждам движение горе. Чули се? Чули стрел? Чух да. Ма не мога да определя откъде е. От хълма. Некъде там. Кола! Отзад има кола. Къде отиде? Него камиона. Нагоре някъде по хълма ли тръгна? Да. Наляво към. Ето куда. Къде чак оттам мина по това? Се раздвижат сега, бе, къде? Тя ще ги стръпне. Те сега ще се успокоят, че сме нагоре. И си мислят, че тук е свободно. Сега се е зоната, това някой го намеря толкова. Мен маят как така до сега никой не отиде в малката военна. Това сега нямаше никой, кой ги иде. Да каже бум. Почва се. Кой стреля се? От се е зоната. Ма защо толкова бързо огладняваме, ожадняваме?
Защото си под стрес преди шофирането на Батко. Тя само с хеликоптер ли движи този сервер? Бе? Аз искам да мине, ама нещо изфиксвам. Нещо яко, нали? Да мине стрима човекът и да му щупиш гумите и да ги изтрепим. И да го откраднем. И той да пълне с саската стока. За ние пътувахме. Наркотици и проститутки. Преди такива пътувахме, помните ли? Моля, къде с по 30 бона имаш и в джипа. Е, така са стандартите си. Бах ти как ги изтърпахме обаче там. Нали, човека? Но яко аз по едно време с Пенистро по двама трепи. И те почти беха само модови, къде ги трепахме. Да, аз изобщо не видях кой е. Само те бяха на купчени и почнах стрелям по всички. Само всички то Menstruation, какво беше? 2 пъти го отрепахме. Menstruation Rampage 2 пъти. Reeds отрепах. Друг кой? На разни други такива индивиди имаше. Ние отидохме трепенте. Ама ята, ние виде по-рано да им добре заада по-рано. Щеха да квичат като малки яца. Ще им да развалим цялата гонка на тия. Чак с каски, с дрехи. Ма не, те почнаха да стрелят по нас, ние не сме почнали. Конфликта. Да. Ние отихме да видим кой е спечелил. Те ни подпукаха, не? И сега. И сега какво правят? То Big DS се отрепа някой 500 метра. Къде е там си? Далече. Сом дъмп кънт. Какво е това сом дъмп кънт? Как и тишината, човек. Наистина това. Щастие. Взем се приспивам.
Ти гуд ли си? Да няма него друго състезание, бе. Миси. Поне няма старт-финиш. Какво става тогава? И че си правят от ден някакви състезания. Бързи, смели, сръчни. Викай, че аз с малко мисла лягам. Вие какво ще Кола. правите? Кола. Камион. Къде е? Пак отзад. Да. Къде минава Девилне? Страйдър ли беше? Какво Същото. беше? Е това. Да. Защо там минава, човек? Защо, бе? Защото знаят, бе. Кой знае, бе? Как ще знае, Всички бе? знаят. Аз да ви кажа, трябва вече горе някъде да залагаме бомбите. Къде в поляната? Мгм. И как ще точи поляна, как ще ми точно през бомбите ще мога? Еми, ще ги гледаме откъде минават. Експлозив сачо намерих. Май това беше. Викам, какво ще правите утре, Журка? Ромео си на представа. Как така нямаш си на представа? Как мога да не си го представиш, какво ще правиш? Кой стреля? Кой стреля? Иска да убие. Кой стреля според теб? Как ще му укрепя? Между другото, пробивате това. Аз съм победен. Или стрелна лук. Кое? Или му стрелна. Ти как мислиш? Айде ставаме тук и утре пък ще влезем тук назад. Ма, чакай сега. Гръмни бомбите.
Това ли беше? Айде. Мгм. Гати с куката. Не беше скука, Айде, човек. без скука. Моля ти се. Адското беше някакво, няма забавно нещо. Там къде си ги сбарахме си беше идеално.